Здравейте, здравейте, приятели, и добре дошли в поредния епизод на Bad Dream Coma. Днес продължаваме с чаптър номер 4. Знаете, в последния чаптър минахме с гробището и сега сме на ново място в някаква гора. И трябва да видим как ще продължи играта от тук насетне и дали най-накрая няма да се събудим от гадния сън, в който се намираме. Лично бих искал вече да се събудя. Пак такова цвети, много интересно. Имаме клечки, кибрит, имаме и ръкавица, имаме празен буркан, имаме и главата на тедито, на мечето. Един такък, има ли изобщо нещо за правене? Тук нищо не виждам, къде е младенец на нещо. Капка кръв, абсолютно нищо не виждам. Някакви странни звуци. Чупенка, мупенка, нищо интересно. Окей, на къде да ходим сега тогава? На тук мога да ходя. Къщичка. Значи от тук дойдохме, тук има къщичка, има капан. На капана може да сложим нещо. Да видим какво може да сложим на капана. Абсолютно нищо за сега, добре. А в къщата може ли да влезем? Най-вероятно ще ни трябва ключове за къщата. И в нея не може да влезем, освен ако не може да подпалим. Не. Куче, бал. Опа, взехме ключа. Така, взехме ключа. И директно вземем в къщата. В къщата има сатър, има нещо заключено. Черепи, буркани. Защо нищо не мога да правя тук? Много интересно. В принцип, по повече работи мога да правя в началото, но явно сега не. Абсолютно нищо не ми дава да правя. А, чакай, тук свещ. Е, виждате ли, сега свеща не може да се запали, така че не мога... Опа! Добре. Да си взема супа, не мога ли от тук? Ще готвим нещо, какво ще правим? Алло. Да запалим нещо тук. Малко лук, мук. Опа, месо. Това какво е? Мит. Добре, месото не мога да го сготвя. Може би трябва да го дам на кучето месото. А, не, месото е тук, трябва да го сложа. Чакай, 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 чакай. Месото трябва да го сложа тук, 100%, да. Окей. И сега може би трябва да се хване нещо тук. Това е бал-бал. Бало-бало. Ами насам нататък нещо. Ха. Защо се чуват такива звуци? Това куче не иска ли да ми даде нещо? И тук също нещо не се си. Опа! Опа, чухме кучето. Бе, май, тук ще убих кучето. Риб. А, той избяга, сега ще мога да мина насам. Искам да го видя къде се е скрил обаче, сигурно ще го намерим. И тук ми даде нов статус, което е полчър. Което е лошо нещо, полчъра. Много интересно как би се минала играта като добър човек. О, приятел! Здравей! Хай! Загубен ли си? Мога да ти дам малко... Мога да ти дам транспорт до града. Ама първо трябва да се успокоиш. Просто бих искал да имам примамка. Толкова е скучно тук. Ще може ли да ме намериш черви? Ха. Добре. Трябва да ме в палатката. Хей. Не ми дава да вляза в това ли? Добре, добре. Чакай да видя дали не мога да използвам... Дали не мога да използвам пръчката с нещо. Може би трябва да я намерим черви. Пръчката. Окей. Що не ми дава да вляза в палатката? Ми ако исках да вляза в палатката... Какъв такъв човек, бе? Няма ми дава да влизам в палатката. Значи надясно. Тук е вали... О, червя! Ето го червя, добре, намерихме черви доста бързо. Искам да продължа надясно да видя какво има, първо. Кости е! То що плува тук? Тук някакви умрели хора на всякъде пак. Ама не мога ли да му направя нещо на тос? Явно не, поне за сега. Така, да му дадя на тос червя. Окей. Фърляме и ще увим риба. Ооо, горкия черви! Хелло. Риба нещо. Някаква голяма умряла риба. А, то потъна долу червя. Окей. Сторим се, че неща отиват нагоре, но явно потъна долу. Тук ще има нещо, което трябва да хванем сега 100%. Нека да видим за какво. Или някоя голяма акула ще влезе в морето. Thanks, man! Трябва да се почина. Сега пише. Окей. Хайде, остава да вляза. Няма ли да фаниш риба? Окей, това беше useless. И какво е това тук отгоре? Ред кърви ли какво е? Интересно. Още надясно тук. Абсолютно нищо няма.
Нов статус някакъв? Не. Добре. Тиваме назад тогава. Този почага нещо, няма да ми помогне. Значи аз надясно не съм ходил. Тук има кошер, който изглежда доста опасен. Не бих искал да се нараня още повече. А, колата! Това е колата. Да, обаче не мога да направя нищо с тази кола. Не мога да штракна върху нея, нищо не мога да направя. Окей, отиваме назад. Тук има доста зони, където може да сме между другото. Което е доста интересно. Аха, тук ще ми трябва пръчка. Аха, мисля, че знам къде е пръчката. Пръчката не е ли тук? Е, това не е ли пръчката? Що не ми дава да я взема? Тая пръчка да е светан. Ето я. Що не ми дава тая пръчка да я взема да я сложа? Добре, отиваме назад да видим дали нещо не се е променило. Все още нищо. Все още нищо. На сега реш тракаме, но няма нищо тук. Опа! Poison рецепта ми дари. Spiny flower, nasty mushroom, rotten fish, dirty worm, leech, blood, salt, egg, motor oil. Уоу! Auto-save ме току-що. Супер много неща трябва да намерим. Значи трябва да намеря цвете, гъба, риба, мърсен черви, пиявица, кръв, сол, яйце и моторно масло. А ти къв си е? Ко спиш тук? Аз събуди е. Аха, буркана. Явно в буркана ще мога да оставам... тук ще мога да оставам разни неща. Опа, сол. Така. Не мога да слагаш солта, така ли? Ето пиши, че сол може. Първото нещо, само да видя, първото нещо, което трябва да сложа е... Spiny flowers. Ето го. Да бях използвал ръкавицата ли да го взема? Добре, да видя дали с този флауър, с това цвете ще мога да е първото нещо, което да сложа. Така. Добре, после трябва да намерим гъба и риба. Добре, търсим гъба и риба. Ама каква гъба? Насти. Гадна гъба. Гадна гъба. Значи оглеждаме се за гадна гъба. Насякъде има много гъби. Но нещо не виждам коя ще да е гадната гъба. Това насякъде е пълно с гъби, така да се каже. Гъба, гъба, гъба. Така. Търсим гъби. Насякъде където има гъби ще тракна. Ай първо надясно ще видим. Аха, можех да взема нещо. Дай ме тука. Сторим се, че мишката ми се промени, бе. Явно не. Явно ми се е сторило вече. Тая игра, хора, е толкова... толкова имърсив. Така да се кажа, направо сме вътре в играта. Моторното масло все още не мога да го взема. А, мога. Ама аз с джара. Ето, взехме моторно масло. Окей, сега ми трябва гъба. Обаче все още не знам къде да не намеря гъбата. Какво става, брат? Thanks for the help. Ето... Опа, взехме rotten fish, взехме empty can. А ляга да спиже. А рибата отде да я взема? Не ми дава да влеза в палатката. А рибата я взехме. Нямам черви, нямам и гъба. А това какво е? Nasty mushroom, аха, това е nasty mushroom. И това е... Рънк, това е за... окей. Какво взеха е? Пиявицата, пиявицата взеха, аха. Уоу, това беше гнусно. Това беше гнусно. И тая пиявица сега тук ли ще ми стои? Сега ли кървим? Мисля, че живота ми падна още повече, да. Critical wounds. Значи скоро ще умра, което е добре. И ще мога да... да се родя наново. Така сега гъба. А, чакайте, чакайте. Тук с пръчката, с пръчката такова. С пръчката да слагам тук. А, още една такова ще ми трябва за пръчката, те ли? Другото за пръчката не знам откъде да го взема. Сега слагахме гъбата. Следващото нещо, което трябва да сложим е рибата и Dirty Worm. Dirty Worm нямам. Което е странно. Трябва да намеря и черви от някъде. А черви аз го използвах да му дам за рибата на тоя да се фане. Така че айде сега сложим риба. Пиявицата не мога. Следващото нещо, което трябва да сложа. А, сложихме го, е. Слагам някакви работи. Ама,
Оп. Така, взехме това. Взехме другата пръчка. Окей. Взехме другата пръчка. И сега вече трябва да мога да... метя щупената. Кой е това? Ек. Добре. Егага, лича, накрая ли ще се сложи? И сълницата накрая, може би. Момент. Значи, какво не съм сложил? Не съм сложил... Моторното масло го сложих. Крафта не съм сложил. Пиявицата не съм сложил. И червен съм сложил. И солта. Солта не ми дава да я сложа. Ха. Как ще процедираме сега, хора? Тук не ми дава нищо да правя. Яйцето го взехме отгоре. Може би да отида нататък. Да видя дали тоест няма да иска да ми даде нещо. Тук това какво прави? И още един червиш трябва да намеря, но не знам от къде ще го взема. Като аз вече го използвах червия. Може би трябва да видим този черви долу фактически дали не мога да се го взема обратно. Или от как се появи друг черви. Тук нищо няма интересно. Само жаби. Само... О! Кой е това? Ха, къде е този черви? И това тук какво е да стои? Черви? Няма черви. И пяците, взехме от тук. Той е пчага, трябва нещо да ми направи 100%. Или нещо изпускам отново. Нещо изпускам най-вероятно. Защо не ми дава да вляза в това? Какво? What are you doing? Don't go in there. Е, само това ли ще ми кажеш? You got a leech stuck on you. You should fall off as it suck out enough blood. Maybe try to feed it. Как да е фидна? Добре, казваме, че имам пявица на носа и трябва по някакъв начин да я накарам да пие повече кръв. Така че... тук мога да правя нещо. Да взема кръвта, окей. Кръвта слагаме вътре. Окей, остана само пиявицата и червия да сложим. Но нито едно от двете не знам как да направя. Ха. Пиявицата и червия. Ето е тук къде стои тъпата пиявица. То си моля да го събудя. Може би е така, ако и дам кръв. Дали? Ето е! Прав бяга, бе! Видяхте ли как дадах кръв отгоре? Е, много хитър е. Кой е това? Даде ми статус някакъв ефект. Вампайр? Какъв вампайр, бе, брат? Така, оставим пяницата. Оставим солта. Не, солта май накрая. Остана само черви да намеря. Само единствено трябва да намерим черви. Аз един черви вече му дадах, което е доста тъжно. Ето го червя. Окей. Така е сега солта. Що не ми дава солта? Да сложа. Мисля, че абсолютно всичко слоях вече. Не, сложих някакви пари. Poison! Солта явно вече съм го сложил. Отрова. Отрова, имаме отрова. Сега ще губим тос. Заповяда отрова, братле. Thanks! Яж, бе, бро. Искам да ти вляя в палатката. Вау. Тая супа едва ли е много хубава, хора. Тая супа едва ли е много хубава. Wait here. Воу, припадна. Влезе в палатката. Много съм още, имах ключове за кола. Нещо друго. Това ли беше? Този чаптър доста лесен, между другото. Чаптърът е доста лесен. Тук нищо не фанах, но както и да е. Само да видя нещо друго интересно да няма. Махаме се и отиваме да палим колата. И това не го разбрах, така и за какво е. Къв си ти? Ха-ха-ха. Лузър. Що ми вика лузър този? Пукната е гумата. Трябва да я ремонтирам. Не, защо е пукната гумата?
Защо е пукната гумата, хора? Трябва да я ремонтираме по някакъв начин. Аха, сега тук мога да правя нещо. Да го подпаля, ръкавица, теби, сол, мед. Ключове, нищо не мога да направя, окей. Мислех, че е края на чаптера, но явно не е. Явно... Взехме му въдицата. И сега с въдицата може би тука. Оп, не. С въдицата тогава... С въдицата може би трябва да хвана и тука рибата, където беше. Или може би тука някъде. Оп, да, прав бях. И кой е това цигара? Цигара. Охлюв. Ей, охлюв. Пей! Защо го убих, бе? Снел слайм. Може би сега снел слайма. Момент само да видя дали тук няма да има нещо интересно. Това вече е заключено. Той го няма. Може би снел слайма. Трябва да го слоим на гумата. А, що е за да го заключиха? Не, тук трябва да направя нещо. А, така. И сега трябва да запалят цигарата. О, ще ги опушим. Ще го опушим и вземем мета. Аре. Аре. Така, с нея остана... А, сега трябва да сложим мед 100%. Трябва да сложим мета тук и ще стане... О, мета с това, чай, аз имам буркана. Имам буркан. Имам буркан, дай мед. Гу! А, то дори не е мед, това е гу! Ух, че гадно. И сега трябва да сложим още нещо, така да? Какво трябва да сложим друго? Не знам, трябва да сложим още нещо. За да мога да тръгна. Тук има и зарена гъба почти. Добре, тук всичко съм убрал. Почваме от най-отзад. Дадим тук дали няма да има нещо, което може да оберем, за да се приберем. Така, няма нищо, няма нищо. В къщата не мога да вляза. Готата такова. Тук наляво е според мен някъде. Този може би да го убия по някакъв начин. Палатката. А, палатка. Опа, кой това марсо ли е? А, дъвка. Това е дъвка. Окей. Събрахме всичко нужно. Събрахме всичко нужно. И мисля, че мога да потеглям. Let's go! Мисля, че това беше за този чаптър. Ако е това, това беше доста лесно. Да, това беше за този чаптър. Хора, това ще е за този епизод. Играта загрубява се повече и повече. Следващия чаптър се намираме в парка. Не знам колко чаптъра са, но става все по-мистериозно. И се надявам скоро да се запудя от този гаден сън. Аз бях Диоди. Ако ви е харесал, струшете лайк бутона. И ще се видим следващия път. Имайте прекрасен ден. Чао-чао!